Старият град на Стокхолм е един от най-добре запазените средновековни градски центрове в Европа. Със своите тесни, криволичещи кълдъръмени улички и цветни сгради, той предлага поглед към богатата история на Швеция. Гамла стане сърцето на Стокхолм, където се срещат миналото и настоящето. А някога на тези квадратни метри земя започва историята на столицата на Швеция, разположена на един остров. Силезийският благородник Ерих Ласота фон Щеблау оказал се в Стокхолм против волята си, пише. Стокхолм е най-изисканият, най-красивият и най-добре построения град в Швеция, където повечето занаяти и търговията са разположени на много удобно място между сладка и солена вода. Названието Гамла стане от началото на 20 век, преди това острова се наричал Стацхолмен. Сторторгът е най-стария площад в Стокхолм и най-печално известният. Градът е обкръжен, а малко преди това заемащият престола Стен Стуре младши е смъртоносно ранен в битка за защита от датския крал Кристиан II. Тогава Кристина Юленщерна, съпруга на Стен Стуре, взима решение да предложи мир на датските завоеватели. Била убедена в подкрепата на стокхолмското гражданство, но помолила и за помощ от Гданск. Тя поела и командването на замъка Три корони, а за нейната храброст и авторитет свидетелства фактът, че разпорежданията на 26-годишната майка на 6 деца не били оспорвани. След няколко месечна обсада, гражданите на Стокхолм подели преговори за капитулация. Бил подписан документ, който гарантирал амнистия на привържениците на Стуре и да бъдат запазени имотите на Кристина Юленщерна. Но Кристиан II не удържал обещанието си. Бил заведен съдебен процес по късата процедура с издаване на смъртни присъди. На 18 ноември 1520 година започнала кървавата баня на Стортургет. За два дни били екзекутирани 80 души. Една от най-известните къщи в Стокхолм, намираща се на площада, носи във фасадата си памет за трагичното минало на Швеция. Тя е и един от символите на града, който може да се намери на много снимки. Какво общо има тя с трагичните събития, случили се на площада? Когато къщата е преустроена през 1650 година, във фасадата й са вградени символично камъни от площада, където са екзекутирани шведите, привърженици на Стуре. Някога тук бил центърът на живота в средновековен Стокхолм. В средата се издига кладеденец, построен от Ерик Палмстед през 18 век. От тук гражданите се снабдявали с питейна вода. През 19 век кладенецът пресъхва, а днес водата е от водопровода. Намира седалището на Шведската академия на науките и музеят на Нобел. Зърненият площад. Тук разтоварвали, товарели и продавали зърното от близките села на езерото Меларен. Днешният вид на площада е от 17 век. Днес тук не кипи търговия. В края на площада се издига скулптура на Кристиан Ериксон, изобразяваща младеж, който опъва тетивата на лък, за да защити родината си. Една от най-интересните сгради е с номер 50 и едно построена в стил нидерландски ренесанс. Постройката привлича вниманието с покрития полукръгъл балкон. Преди 4 века собственик бил граф Густав Густавсон, доведен брат на кралица Кристина. Той поръчал този балкон,
за да наблюдава площада. Балконът се поддържа от 4 атланта, наподобяващи скулптурните композиции на кораба Васа. До кралския дворец се намира най-старата църква в историческия център на Стокхолм. Църквата Свети Николай, датирана от 13 век. Тя е катедралата на града. Тук се съхранява впечатляващата средновековна статуя на Свети Георги, побеждаваща змея. Друга известна религиозна забележителност е църквата Света Гертруда, чийто шпил се вижда от много улици. Паметникът на Густав Васа се намира близо до сградата на рицарския дом. Монтиран е през 18 век. Густав I Васа е първият крал от династията Васа и първият крал на независима Швеция. Преди да се възкачи на трона, той носи името Густав Ериксон. След събитията от Стокхолмската кървава баня на площад Стор Тургет, когато баща му е екзекутиран, той вдига бунт в Даларна срещу датския крал. Едно от най-посещаваните места в Гамластан е най-тясната улица на Стокхолм – Мортен Троцигсгрент. Носи името на немски търговец. На тази улица той отворил магазин за железни и медни изделия, който бил много популярен. Част от нея е стълбище от 36 стъпала. Улицата е отворена за туристи след Втората световна война. Кралският дворец на Швеция е една от най-впечатляващите забележителности на Стокхолм. Дворецът се разраства на части в продължение на няколко века. Има 608 стаи, което го прави най-големият съществуващ дворец в света. През средновековието на това място се издигал Стокхолмският замък, построен от Биргер Ярл, за да защити града и водния път от Балтийско море до езерото Меларе. От тук се контролирали всички околни земи. Историята на града започва с построяването на този замък. Тук е основан бъдещият Стокхолм. Близо до кралския дворец ще се натъкнете на тази чудновата кръгла будка. Не, тук не е място за часовой, нито лавка за вестници, а запазена от миналото градска туалетна. Между впрочем действаща и както от миналото само за мъже.